Здравейте! Е такъв буфер за ремонт. Те тук, тия двата ги лепнаме. Те тук само трябва да доприлепим, че ми се види недъгъл. Да доприлепим и да видим дали ще работи. От него с какво го пробвам. Трябва да го пробвам на телефона. Ако взем телефона, няма да... как да снимам. О! Не съм включил поялник. Те тук ми се види малко не дълго да го... Мислих се с поялник станцията, ама... Айде. Така. Това тук ми се види. Така, другаде. Другаде. Другаде е наред. Така. Чекай сега да го замерим да видим. Има бе. Крайното стъпало. Работи бе. Така, интегралата. За звука. Работи. Така. Плюс. Така. Работи. Тук са от токовете. Еми това. Така, тук на изходите. Добре. Така, чека да вземе лаптопа да го пробваме. Зачекайте малко само да вземе лаптопа да го пробваме, че няма как го пробваме. Айде бе. Айде отвори се бе. Така. Така, тук отдеваме двата. Може му трябват и колонки, ама няма колонки. Така, стой да изключим поялника и да го включим него. Да видим дали ще тръгне. Че това лаптоп докъде па тръгне он.
И да видим. И тия с този интернет само реклами дават. Айде зареди. Уж Windows 10 сложил съм карта памет. Ани ще... Гледай сега това как да го маем. Кой клип да пущаме, няма значение. О, стой, че не съм го включил. Мокнул. А? Минус на улице. Любуюсь на все строительство, на все постройки, на просто подумал. 10 лет назад, когда я только переезжал сюда, здесь не было вообще ничего. Я решил вам сделать зарезку о том, как все здесь строилось в одни руки. Все, что вы здесь видите, я построил один сам. Так что усаживайтесь поудобнее, готовьте себе чай, кофе. Приятного просмотра. Работи, бе. Само, че му трябват колонки. Находите. Сами еще поля какие-то. Да, я очень далеко отлетел. Зарядки 36%. От домов. На 16% начинает писать. Работи, бе. Сколько режим я его переписал? И оно перфектно работи. Помедленнее это делать. Иди сюда. Само, че няма колонки тук да го пробвам на изходите. Иначе работи. Това са го взел от Камара години. Моя има силно 2-3 години. И ти така седиш. Така си седиш. Стояла у меня почти 6 лет без движения, так как в 2012 году я начал строительство своего дома. Ама щом работи идеално. Машину я, конечно же, не пользовался. Она не годится. Служил съм му кабел, де. Що без кабел не става. Вчера я приехал в Москву, Ей, под ней было масло. чакай да обърнем камерата. Сервис, поменяли масло в коробке, там прогнул поддон. Поменяли всю жидкость, и вот Тил, сегодня уже в 8 утра захранваш ти. я нахожусь в Тульской области, проехал уже Московскую. Аз съм го лепнал с Тикс. Дальше. Всем приятного просмотра. Е. Що не имаш кабел? Ама щом работи е добре. Ама ти тук трябва да такова. Трябва да го видим тук на изводите. Ей тук.
Да видим дали излиза звук. На тази колона има. Звука го имам, а тук не знам дали излиза. Ама ще го нагласим. Съм го пустил на лаптопа, че няма на какво го пусти. Его. Няма на какво. Ама що работи супер. Ево какво представя отвътре. Тук е малко изколубен. Еми това е от днешното видео. Последният буфер. Повече видеа, няма какво да стигаме, нямаме за ремонт. Просто нямаме. Просто няма какво да снимаме. Те това. Ай, какъв поялник съм си купил. На 100 ват. Онaj ден да запоем едни кабеля на прожекторче, къде си го правим за лампа. Стария го включи, тръгна да запоевам, направо ми гръмнал ръцете. Добре, че ме не прибит тук. Направо ръцете ми гръмна. Еми това е днешното видео. Довиждане и до следващото видео.